Добро утро, Европа продължава. Сега ще говорим за задържаните българи в Великобритания и шпионския скандал, който предизвика международен отзвук. С Петър Танев от Асоциация Свободна Русия ще говорим по темата. Срещу него е имало опити за вербуване, докато е бил студент. За това обаче след малко. Здравейте и добре дошли. Добро утро. Да започнем първо с водещата тема за хванатите нелегални шпиони в Великобритания. Можем ли да говорим за една мрежа всъщност от нелегални шпиони на Русия, тъй като това не са единствените арести. Имало е в Норвегия, в Бразилия, в Словакия, доколкото четох. Да, разбира се, че може да се каже, че има такава мрежа. Преди войната, разбира се, те имаха по-голям капацитет, защото използваха дипломатическите служащи като цяло дипломатическите корпуси в съответните държави. Но впоследствие, след началото на войната, когато руските дипломати започнаха да се импулсират от другите държави, членки на Европейския съюз, те започват да използват ресурсите с цивилните хора, които са така наречените шпиони в сянка. Шпиони, които не са били активни преди войната и са били готови да започнат своята дейност, когато ще нещо ще стъкне, така да кажем. Но това, което стана в Великобритания, това е много илюстративен случай, че са чуждестранни граждани, че граждани с европейски паспорти, значи имат съответните възможности и без фалшификация на документи да използват своите ресурси, въпреки че вече са били открити, доколкото разбрах и документи на други държави, на тези българи, Франция, Германия, Италия и така нататък и Чехия. Така че това е много илюстративно това, което се случи. Защо Русия акцентира върху европейски граждани според вас? Срещу самият вас е имало опити за вербуване също. Разкажете ни повече кога, къде? Когато следвах в Москва, участвах в различни проекти и имах един опит с един човек, който се казва Иван Абажер. Той е представител на Българската асоциация в Република Крим. И той ме предложи да правим проект, който е свързан с насочване на българската диаспора и като цяло българските граждани, които идват от България да следват в Русия, да ги каним на мероприятия. Той ме е канял специално да ходя в Крим и така нататък. И аз, разбира се, изобщо нямах никакво желание да се съгласявам на подобно нещо, защото уважавам териториалната цялостност на Украина. Но за мен ми беше много интересно всъщност каква е целта на тези проекти. Доколкото разбирам, в последствие този проект беше осъществен и тези български студенти, които са следвали в последствие, са били вербувани така или иначе. Това не означава, че веднага от тази секунда ще станат шпиони. Това означава, че са готви тях да адаптират, да асимилират към тази система, да изпитват истински емоции, да бъдат привърженици на Путиновия режим там, защото начин наистина може да станеш шпион. Ти може да станеш шпион само защото ти плащат. Ти трябва да си иден човек съответно. И просто го наблюдавах подобно нещо, което се случва там. Втори опит е с една организация, в която аз работих. Балкански клуб. Тя беше абсолютно обикновена студентска научна организация, но и тук Кремъл и Министерството на образованието навлезе с всичките си ръце и възможности, за да направи такъв научен всекаш проект с така да кажем пропагандистка насока и са правили различни представителства и офиси в Босна и Херцеговина. Дори си спомням точния текст от този проект, който беше финансиран от организацията Рос Младеж и Рос Сътрудничество. Там беше написано, че сърбите и българите не изпитват, младите сърби и българи, не изпитват необходимите негативни емоции към Европейския съюз и НАТО, не изпитват симпатии пък към Руската федерация и Руската федерация и Министерството на образованието трябва да работи в тая насока. И просто забелязва как всяка една година те използват цели си капацитет, за да последствие финансират подобни проекти. А в този проект участваха и български граждани. И на мен това нещо ми беше изключително притеснително. А какво са ви предлагали? Просто да участвам. Така всичко започва. Участваш. А пари предлагат ли? Разбира се ти. Да. Няма как да си... Срещу пари. Разбира се ти. Просто трябва да ти платят. И трябва да се намираш в такива условия, че да разбере, че... Абе, нямам да имам такива възможности, ако ще се върна в България. А за какви суми говорим? Можем ли да кажем? Не са чак големи. Може би 1000-2000 евро. Но за студент това е много хубава сума. Но на месец? Сума.
На месец, на месец. Много ми е притеснително, че все още българите следват в Русия, продължават да следват в Русия. И точно аз винаги говори, че е много важно да се затвори руския културен център сега. Не защото ние сме русофоби и така нататък. Аз няма как да съм русофоб, аз съм половин руснак. Просто защото през този център минават всичките процеси за приемане на документи от български граждани за следване в Русия, в Москва. И докато подобно срещу българските граждани се осъществяват от, извинявайте, абсолютно неприятелска държава за нас, защото тая държава извършва подобни дейности и пък тя е ни приятелска. Той просто трябва да се спре до определен момент. Всяка една държава има, нали, възможността да има свой културен център, но когато ти вербуваш откровено български граждани, не е повсеместно, безспорно. Избирателно подхождат към този процес. Има хора, наистина, които следват в Русия. Но ако има такава възможност и такъв шанс, че подобно нещо се случва, българската държава трябва да поема ангажимента да защити нашето общество. Избирателно, но все пак има на база на какво? Не може да е всеки случайен да бъде вербуван. Когато вижда, че човек е идеен, когато вижда, че човек е непрекословно, изпълнява абсолютно всичко и наистина вярва в тая идея, продължава да вярва и пък си мисли, че прави подобно нещо в името на България съответно. Тоест, тук е един много интересен процес. Ти хем да заставаш на правилния път на историята, да защитаваш истинските ценности. Не разбирате, това, което беше написано в текста дори на този проект, че българските граждани от младото поколение не изпитват, както преди имаше негативни емоции към Европейския съюз и НАТО. Това е заплаха за сигурността и суверенитета на Русия. А имаше ли някакви последствия за вас след като отказахте? Не, никакви последствия. Просто ми звъняха постоянно, Иван Абажер постоянно и неговата секретарка се опитваха да се свързат с мен. Но аз тая информация изобщо не съм я разказвал допреди при вас. Просто защото сякаш просто забравих, може би, за това нещо поради тези ситуации с Украина и ето, имаше възможност да го разкажа заради ситуацията с шпионите в Великобритания. А въпросният Иван Абажер, самият той ли е бил вербуван от някого? Аз мисля, че да. Аз мисля, че да. Смисъл, това е много странно. Все пак човека има връзка наистина с България. Той е българин. Не знам дали половин българин, половин руснак. Но очевидно, ако използва подобен капацитет, подобни възможности да вербува български граждани и те да се занимават с дейност в интерес на Руската федерация, очевидно. Но за мен има една заплаха, от която аз наистина се притеснявам. Ето тези шпиони, сега не знам дали е потвърдена информация още не, ще чакаме какво ще каже Великобритания по този случай, но реално дали има такава възможност, че те наистина са шпиони, особено ако имат голямо количество документи. Знам, че тези хора, особено в Великобритания, се опитват да пресират и репресират руската позиция в изгнание. Аз съм представител на руската позиция в изгнание. Вие сте наполовин българин и наполовин руснак. Точно така. И за мен също това е един вид заплаха. Ето сега моята колежка Наталия Арно, тя е президент на фондацията Свободна Русия. Също не имаше опит за отравяне в Чехия, в Прага. Очевидно, страна на шпиони, които имат европейски гражданства. В хотела. Видяла е, че нейната врата в хотела е отворена. Та информация може сега да се намери много лесно. Американските служби се занимават с това нещо. И очевидно беше отровена с новичок. Защото изведнъж усети, че нейните зъби има страшна болка в нейните устни зъби. И това е една от проявите за инфектиране подобно на новичока, имам предвид конкретно. И такива случаи са повсеместно сега с активистите и дейци, така да кажем. Добре, да преминем и към още нещо. Вие се занимавате с лобизъм за санкциите на Европейския съюз срещу Русия. Заедно с българския евродепутат Андрей Ковачев имате проект срещу главния производител на ракети за Русия, Борис Обносов. Той да влезе в санкционния списък на Европейския съюз. Има ли някакъв резултат от тези ваши действия? Много символично, защото си говорихме за това нещо вчера, но си говорихме без факта, че нещо вече се случило. Нещо случило. Да, абсолютно, да. Така. Вчера това е голяма победа за България, защото тук имам българско участие. Аз разработих това писмо заедно с евродепутата Андрей Ковачев.
той и неговия офис е предложил на другите евродепутати да се подпишат, да инициират подобно запитване до Европейската комисия, Европейския съвет и Борел. И разбира се, имаше и насока да се лобира това нещо през Министерството на външните работи на Чехия. И вчера се оказа, че Борис Обносов и цялото му семейство са санкционирани, тяхното имущество ще бъде арестувано и те ще бъдат депортирани. Това е много важно, защото аз смятам, че България трябва да прави всичко в процеси на лобизъм и така нататък, за да елиминира кремълското влияние. И особено ако има хора, които първостепенно са отговорни за военните престъпления в Украйна, България трябва да съдейства на Европейския съюз, да съдейства на държавите членки на Европейския съюз и да се опитва да предава необходимата информация за това, че има подобна заплаха. Защото точно тогава може да кажем, че България застана на правилния път на историята. И аз наистина се гордея с факта, че ние го направихме това нещо и това нещо се случи. А това за мен е голяма гордост. Аз винаги се усещах простепенно като българин и ще продължавам да кажем, че са българин, защото моята кръв се лее свобода. Да, така звучи и от това, което казвате. Абсолютно. Добре. Благодаря и аз също благодаря за този разговор. Петър Танев от Свободна Русия.